Той и вчера, и днес ми заяви, че съм го тормозала и щял да си ходи да си живее при баба си дядо си. Викам, ако искаш, живее където искаш, все ми е тая. Когато си при мене, ще ме слушаш. Това е положението. Да. Аз знам какво е цялата работа, не е работата да ме види мене или за такова, работата е за компютъра. Само че от понеделник няма да стане това с компютъра, то той ако иска къде иска там да ходи. Аз няма тук сутринта ми става и веднага по пижама и ми се лети на компютъра. Викам, аз ставам от компютъра, трябва да се назъкнуваш, трябва да се подготвиш, имаш урок. Нито си се облекал, нито си обаял учебниците, ще ми седеш на компютъра.